Бих искал да ви представя страхотна книга от сайта на Together Academy. Книгата се казва Куче на име Money. Историята е за едно момиче, което по някакъв начин се здобива с куче, което кръщават Money. Защото в тяхното семейство имат постоянно проблеми с парите и по някакъв начин се оказва, че когато кажат Money на английски и кучето се обръща и идва. И така те го кръщават Money. Оказва се, че кучето може да говори и момичето, което е главният герой в историята, си общува с него и той дава съвети относно парите. Куче на име Money показва как дори дете на 12 години може да се научи да управлява пари, да изкарва пари, да разбира в дълбочина финансите. В книгата кучето учи момичето как да изкарва пари, как да ги управлява. Оказва се, че семейството на това момиче имат финансови проблеми и кучето помага за разрешаването на тези финансови проблеми. Аз не съм разбрал в цялата книга, защото съм стигнал ето до тук, но е хубава книга също и за тинейджери, защото днешният свят е такъв, че ние не очакваме от тинейджерите да изкарват пари или да разбират как да управляват парите си. И е хубаво да покажем една друга перспектива на нашите деца. Книгата може да намерите в Together Academy. Ще има линк в описанието на това видео. Я да видим нещо интересно от книгата. Това какво е? Ще прочета предисловието от автора. Скъпи читатели, преди много години написах тази история за собствените си деца. Междувременно те пораснаха, но принципите за добро управление на парите са все още валидни и в по-голямата си част могат да се прилагат и в днешно време. Дори в една променена пазарна среда е важно да разбираме как действат лихвата и сложната лихва. Когато няма лихви, има повече възвръщаемост. Знаете, че нищо не е толкова постоянно, колкото промяната. Желая ви приятно четене, желая още богатство за сърцето и за портмонето ви. С уважение, Бодо Шефър. Така. Само тук имаше нещо интересно, да видя дали ще го намеря. Така. Money, разбира се, можеше да прочете мислите ми, веднага чух гласа му. Това е отговор на кучето спрямо някакви проблеми на момичето. Родителите ти се намират в лошо положение, защото не са се научили да боравят с парите си, когато са били колкото теб. Мъдрите китайци казват: върши голямото, докато е още малко, защото всичко голямо някога е било малко. Има някои тайни относно парите и закономерности, които ще ти разясня. Това може да се случи обаче само ако наистина го искаш. Ето защо трябва да откриеш 10 причини за това. До тогава няма да разговаряме повече. Така, идеята на книгата е, и това е идеята на много книги, които говорят за финанси, че много е важно нашето отношение към финансите, а не толкова тяхното количество. Защото сами ще се съгласите, че ако аз изкарвам много пари, но те минават през пръстите ми и изчезват, значи все едно няма значение, че изкарвам много пари. Много хора с добре платени професии, парите им изчезват през пръстите, защото не ги управляват.